Намираме се в землището на село Мадан, област Монтана. На гости сме при любезните домакини от фирма Пивел. Повода да сме тук е да направим обследване на полета засети с хибрида на фирма Oralis Aromatic. Хибрид Aromatic е хомозиготен, толерантен на хербицида експрес. Среднорам е лично за мен в тази група на среднорамните хибриди. Той е номер едно и безспорен фаворит. Отличава се като изключително мощно, здраво растение, с много добре развита коренова система. Едри пити над 25 до 30 см диаметър. Освен това, височината му достига до над 180 см. Той е устойчив на синя китка от раси А до G. Изключително подобрена генетика. Разбира се, толерантен е и към икономически важни болести при слънчогледите. По принцип притежава изключително висок добивен потенциал. Това е хибрида с много голяма масеност, над 50%. Препоръчителната гъстота, която ние препоръчваме за изсяване, като бройки растения на декар, са за благоприятни условия и добри почви от порядъка на 6000-6500 растения. Тук в момента виждаме, че имаме бройки растения над 6800 и това по никакъв начин не му е повлияло на хибрида. Виждаме каква е височината на растението и едрината на питите. С успех може да се отглежда както на по-бедни почви, там вече с по-малко бройки растения от порядъка на 5000-5500 растения. Хибрида Aromatic е устойчив на екстремни засушавания, което го прави много успешен за отглеждане в цялата страна. Височината на растението достига до 180 см, дори и малко повече, а диаметъра на стъблото до 5-6 см. Което го прави изключително стабилен и не се прекършва и е устойчив на полягане, въпреки едрата пита, която притежава. Сигурен съм с качествата, които той притежава. Това ще бъде пазарния лидер за следващата година.